А, Геро, какво става, бе? Какво става? Защо не виждам адреналинките? Защото е тъмно, верно. С какво продължаваме сега? А, сега пък не виждам сценария. Защото е тъмно, верно. Ами, значи крайно време е вече да включим тия прожектори. Еми, крайно е... Оп! Ето, тъкмо на време, защото сега ще насочим прожекторите си отново към имотната мафия. Вижте, посредите на каква схема тръгна нашата, т.е. пак грешка на езика. Неговата на Малинко Ева Веселинова този път. Какво стана пак, бе? Защо пак? Нищо не виждам. Ето, пак нищо не виждам. Защото е тъмно. А защо е тъмно? Защото не е светло. А не е ли защото... Защото с нощи правих кекс. Кекс. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ева Веселинова. Преди повече от година ви разкрихме стъпка по стъпка. Как имотната мафия у нас краде апартаменти чрез фалшиви пълномощни. Откраднаха ми апартамент, който е град Банско. Тръгвайки по следите на замесените имена в схемата, открихме, че пълномощното, чрез което е продаден апартаментът, е фалшиво. Оказва се, че всичко това е станало възможно благодарение на нотариуса, който е изповядал първата сделка и нещо не е догледал. Защо изповядвате една сделка с фалшиво пълномощно? Трябва ли да се проверява това? Не съм разбрал, че е фалшиво. Вие не сте проверили, как да разберете? То не може върху пълномощното отгоре да пише фалшиво пълномощно. След нашето разследване, дори теми да не остана сляпа. И Министерството на правосъдието направи законови промени. В резултат на получените сигнали за множество такива злоупотреби, включително и на разследванията на вашето предаване, с заповед на министър на правосъдието беше сформирана работна група, за да предложи изменения в нормативната уредба. Факт е промяната в наредбата, която даде възможност кметовете да въвеждат извлечение от пълномощни, касаещи разпореждане с недвижими имоти в информационната система на нотариалната камера. Това възпрепятства именно фалшифицирането на пълномощните и извършването на имотни измами. И истината е, че хрониката на този предизвестен успех беше вашето предаване. Въпреки че ние затръснахме тази вратичка в закона, имотната мафия намира други порти. Гледайте! Защото жертвите на имотната мафия вече не са стотици, а хиляди. Откраднаха къщата и имота на брат ми. Двуетажна къща с двор, апетитно място. Как се случи това? Ами с фалшиво завещание. Брат ми почина на 31 януари 2017 година. Август месец разбрах за имотната измама. Отидох в агенцията по вписванията, за да се уверя за какво става на въпрос. Там взех копия на самото завещание. Написано е на ръка. Беше видно, че нито почерка, нито подписа са на брат ми. Ето в момента можем да видим как изглежда почерка на вашия брат и как изглежда почерка от завещанието, също така и подписът, които нямат нищо общо. Самото завещание пише, че брат ми оставя всички свои движими и недвижими имущества, както и всичките си наличности по банковите си сметки на единствения негов близък Атанас Граматиков. Кой е Атанас Граматиков? Вие познавате ли го? Той наистина ли е близък на вашия брат и грижил ли се за него? Не, никой не познава Атанас Граматиков, нито аз, нито моите деца, нито съседите или роднините, които се поддържахме контакт с брат ми и се грижахме за него, нито това име е споменавано в разговори с брат ми. Завещанието е занесено при нотариус на Албантова, която е вписала в агенцията по вписванията. Тя е издала удостоверение и са му издавали необходимите документи. Данъчна оценка, от кадастъра скица на имота. Това автоматично означава, че ако аз си напиша едно завещание, че НДК е мое и отида при нотариуса, той ще ми го завери, без да провери дали е вярно или не. Да, така е. Закона не вменява задълженията да провери дали е собствено написано от човека или не. Тоест това е една ниша в закона, която позволява на имотната мафия да се възползва и да си преписва имоти. Подадох жалба в второ РПУ и има образувано досъдебно производство срещу Атанас Граматиков. 4 месеца след вписването на саморъчното завещание от нотариус Борислава Налбантова, немият наследник Атанас Граматиков продава къщата на Цветелин Спасов. Сделката е изповядана за приятната сума от 78 233 лева. Любопитното тук е, че покупко-продажбата се осъществява чрез ипотечен кредит от 66 500 лева. Аз се учудвам на банката, защото ако някой беше отишъл, щеше да види бележките, които бяха поставени на прозорците от към улицата, че имотът е под съдебна възбрана. Така завещаната с фалшив документ къща осигурява на участниците в схемата заем от банката, който те едва ли възнамеряват някога да изплатят.
А втората продажба е станала след като вие сте завели вече дело и всички са знаели, че има някакви особени обстоятелства около този имот. Поисках обезпечителната мярка възбрана върху имота. Независимо, че тази възбрана беше публикувана декември 2017 година, имота беше продаден. Втората покупко-продажба се осъществява два месеца след първата на 23 януари 2018 година. Цветелин Спасов продава имота на Жоро Георгиев. Продажната сума тук е още по-апетитна – 42 000 лева за имот от около 500 квадрата. Ако се вгледаме още по-внимателно, няма как да не забележим, че личните карти на тримата по веригата са издадени около датата на вписването на фалшивото завещание. А Цветелин Спасов дори е успял за 5 месеца да я смени цели два пъти. Изненадата е голяма, защото при наличието на стотици нотариуси, сделката е изповядана отново в кантората на Борислава Налбантова. Нотариусът заверил фалшивото завещание. Като се поразровим в интернет, откриваме, че през далечната 2006 година името на нотариус Налбантова е било замесвано в подобна схема с фалшиви завещания. В същото това разследване се съобщава, че срещу нея се водят 4 следствени дела. Надяваме се, благодарение на вашата помощ, да помогнем на всички хора, които имат подобен проблем, да променим закона. Пред нас не трябва да имат такива дупки в закона, които да защитават престъпниците, а не да помагат на техните жертви. До сега това от мен, Ела Веселинова, за Господари на ефира. Уникално завещание е писано на ръка! По тази схема всеки може да си припише произвол на чужа собственост и да я завери къде при нотариус. С просто око се вижда, че нещо самия закон не е наред, за да може имотната мафия така лесно и безнаказано да безчинства. Съвсем скоро ще посетим нотариуса, узаконил това съмнително завещание, за да чуем от самия него защо се допуска такива случаи.